Зареждане на душата със сила чрез боговдъхновеното Божие Слово. Това е всекидневното ви четиво на посвещение. Нашето високо призвание. Четиво на посвещение от Елън Уайт. 7 юни. Царството на свят живот. Вие обаче сте избран род, царско свещенство, свет народ, люде, които Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. 1 Петрово 2 глава, 9 стих. Църквата на Христос на земята е всред нравствената тъмнина на един неверен свят, който потъпква закона на Йехова. Но техният изкупител, който е платил откупа им с цената на собствената си скъпоценна кръв, е направил всяко обезпечение, така че църквата му да бъде едно преобразено тяло, озарено от светлината на света, притежаващо славата на Емануил. Ярките лъчи на слънцето на правдата, блестящи чрез неговата църква, ще съберат в неговата кошара всяка изгубена, заблудила се овца, която дойде при него и намери убежище в него. Те ще намерят мир и светлина и радост в онзи, който е мир и правда за винаги. Членовете на църквата би трябвало по-отделно да поддържат светлината на Божията любов горяща ярко в собствените им души, така че тя да може също да блести и на други. Имаме твърде много в залог, за да позволим на духовна летаргия да се промъкне върху ни. Нека внимаваме да не се отдаваме на неприязън към религиозните служби и религиозните задължения. Нека решително се борим против тази мудност на душата, която е толкова фатална за растежа и дори за живота на християнина. Тази църква ще бъде здрава и процъфтяваща, чиито членове полагат дейно, лично усилие да правят добро на другите, да спасяват души. Това ще бъде постоянен подтик към всяко добро дело. Такива християни ще работят с по-голяма ревност, за да осигурят собственото си спасение. Спящите сили ще бъдат събудени, цялата душа, вдъхновена от непобедима решимост да спечели похвалата на Спасителя, хубаво и да носи короната на победителя. Христос прави църквата си красив храм за Бога. Където 2 или 3 са събрани в Мое име, заяви Той, там съм и аз посред тях. Матей 18 глава, 20 стих. Неговата църква е царството на свят живот, изпълнено с разнородни дарби и надарено със Светия Дух. Подходящи задължения са възлагани от небето на всеки член на църквата на земята и всички трябва да намерят своето щастие в щастието на онези, на които помагат и които благославят. Нашето високо призвание – 7 юни. Насърчавам ви да бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Благодаря ви, че ни слушахте и се уверете, че ще се присъедините към нас утре за вашето всекидневно четиво на посвещение.